Сега рикошета ще се умели Берой да се възползва от тегло на гол. 1-0 за Берой в 29-та минута. Гол майстор Серджио Негрут. Шанс сега за Серджо Негрут. Той подава към Камбуров. 1-1. Резултатът е изравнен много бързо. Моден прохаска. Е в чиста позиция. Тям поне че да фаулира Негрут. Не го направи, защото има жълт картон. После Негрут са там. Берой отново овладява. Поизмориха се и чисто физически и сините. Негрут, много добри действия на Негрут, Педро Алженио. От начина по който се представя техния любим отбор. Негрут.